Здравейте на всички! Много често пътуваме до Китай, за да проверим качеството на нашите скутери, производството, батериите, всичко дали е направено както трябва, за да може да дадем на вас много качествен продукт и всичко да бъде наред. Когато купувате скутера и след това и с обслужването. Първата стъпка, както видяхте, е в боядисването на скутерите. След това се сглобяват гумите. Това тук са резервни мотори. После се прекарват кабелите. Виждате как тези хора правят кабелите монтират кабелите на триколките. След това се качва на поточната линия и вече докато стигне триколката до изхода, тя вече е в готов вид за продажба. Тук вече почти се завършва визията, външната визия, цялостната на електрическите скутери, триколки или четириколки. Вижте боята. Много добра боя. След това, тук вече скутерите са в почти завършен вид. Вече този човек ги окомплектова и триколката става за експлоатация. Ето може да видите, остава само да се сложи, тя вече работи. Вече всичко е наред, остава само да се сложи отпред маската и всичко е окей. И скутерът вече е готов да потегне за България.